Здравейте, скъпи приятели! Отново сте с мен, адвокат Антон Стоянов. За тези, които ме виждат за първи път, казвам се Антон Стоянов, адвокат съм от повече от 25 години, а като юрист от 30. Практикувам основно в град Бургас, но водя дела и в други градове, включително и пред върховните съдилища, именно Върховния административен съд и Върховния касационен съд. Основно се занимавам с гражданско и административно право. Сега, днес искам да малко по-различна тема да ви изложа, а именно относно придобивната давност за придобиване на недвижим имот. Значи това става на основание на два закона, един материален, а именно закона за собствеността, и един процесуален, а именно Гражданско-процесуалния кодекс. Основанието в ГПК е заложено в член 587. Значи констативният нотариален акт естествено се констатира от нотариус по местонахождение на имота. Тоест, ако имота е в съдебния район на Бургас, се отива при нотариус, който е в този район, ако е в Видин, в София, респективно в тези райони. Сега, има два вида. Единият вид е констативен акт, така наречения констативен нотариален акт по документи, а другия констативен акт, а именно по разпоредбата на алинея 2 от член 587 от ГПК, това е така наречената обстоятелствена проверка, или може би повечето от вас се чували за така наречения нотариален акт или констатиране на нотариален акт с 3 свидетели. Сега, относно алинея 1, а именно констатиране на собственост от нотариуса по алинея 1, а именно по документи, това става, например, последния ми случай е във връзка с една къща, която е в едно близко село край Бургас. Даже в момента е квартал, било е село, където собствениците на земята преди повече от 50 години са си построили къща върху тяхна земя, парцел. Имат съответните документи, а именно разрешение за строеж, архитектурни планове, изобщо всички строителни книжа, протокол за строителна линия, но нямат нотариален акт. И в момента, в който решават да прехвърлят собствеността на единия от етажите на тази къща на свой внук, възниква проблема, че те нямат документ за собственост. И естествено нотариуса не може да прехвърли собствеността. Бях потърсен от тях, те са ми стари клиенти, съответно поисках им всички тези документи, които изброих преди малко, именно разрешение за строеж, архитектурни, конструктивни планове, бяха ми предоставени. Другото условие е да са плащали съответните местни данъци и такси в съответната община, в конкретния случай към община Бургас. И съответно, въз основа на всички тези документи, с една молба на нотариуса, същия констатира собствеността върху къщата, която е на 3 етажа, съответно гаражен и 2 жилищни. След което се пристъпи към прехвърлителна сделка от баба и дядо на внук, където естествено при дарение не се заплащат съответните местни данъци, а в конкретния случай, тъй като община Бургас е гласувала 3% данък върху данъчната оценка, той се избягва при прехвърлителна сделка дарение, когато е при роднини по права линия, а именно в случая от баба и дядо на внук. Толкова за тази разпоредба, а именно за констатиране собственост на съответен недвижим имот по документи. Малко по-особен е случая с
разпоредбата на алинея 2, където когато собственика не разполага с абсолютно никакви документи и реално няма такива. Едно от условията, вече тук препращаме и отиваме към материалния закон, а именно разпоредбата на член 79 от Закона за собствеността, където е визирано, че минимум 10 години лицето трябва да владее този имот. Естествено, без прекъсване, никой да не го е оспорвал. Съответно, процедурата започва с това в съответния кадастър, т.е. служба по геодезия, кадастър и картография, имота да се води на съответното лице, но това не е пречка, ако се води като неизвестен собственик. При такъв случай, ако в кадастъра е вписано, че е неизвестен собственика, съответният нотариус, който ще извърши обстоятелствената проверка, той ще констатира собствеността, издава едно удостоверение, което да послужи пред съответната служба по геодезия, кадастър и картография, че е започнала процедура за констатиране на такава собственост за този имот с съответния идентификатор и съответно се издава съответната скица. Може вече и по електронен път самия нотариус да изиска скицата от съответната служба по кадастър. Но всичко започва с една молба-декларация, в която се описва фактическата обстановка, от кога се владее имота, от кого, съответно колко години, посочват се вътре опис на самия имот, т.е. описва се както е по съответната скица, посочват се вътре и тримата свидетели, които ще бъдат съответно в последствие разпитани от нотариуса и с самата молба-декларация на гърба на самата молба-декларация има удостоверение, които ще следва да бъдат заверени от съответната местна служба за местни данъци и такси към съответната община, от областна управа и по-точно дирекция държавна собственост, която е примерно ако е за имот, който е находящ се в Поморие, Несебър, Карнобат, това е областната управа и съответната дирекция държавна собственост към нея в областна управа Бургас. След тази служба удостоверява, че имота не е или е държавна собственост. Ако се окаже, че не е държавна собственост, вече се подават съответните документи, т.е. молба-декларацията с скицата в съответната община, за да констатира съответната дирекция общинска собственост, че имота не е общински. И след като имаме заверка от тези три служби, а именно от местни данъци и такси при съответната община, от общинска собственост към общината и от областната управа, че не е държавна собственост, вече се пристъпва към констатиране на собствеността, като това става с разпит на тези трима свидетели от нотариуса, оформя се този разпит в протокол, подписва се от съответните свидетели, трите лица и същите естествено се предупреждават от нотариуса за лъжливо свидетелстване и съответно, че носят съответната наказателна отговорност за това. Изготвя се и постановление на нотариуса, както и констативен нотариален акт. Специално тук в Бургас тези документи могат да бъдат изготвени, а именно констативен нотариален акт и от адвокат, а може и самия нотариус, ако желая, може да изготви цялата тази процедура. Така, с това приключва констатирането на собствеността, а именно, още един път искам да повторя.
лицето, което владее непрекъснато повече от 10 години един недвижим имот, за който трябва да са заплащани съответните данъци за последните 5 години. Свидетелите, които ще бъдат разпитани пред нотариуса, трябва да свидетелстват, че минимум 10 години лицето е владяло имота, никой не го е обезпокоявал, няма и претенции от трети лица и въз основа на това вече се изважда констативния нотариален акт. Следва да се има предвид, че всяко лице, което има претенции за това, следващите 5 години може да заведе дело за да обори този констативен акт. Така че това, грубо казано, не бетонира собствеността на съответното лице, което се е изкарало нотариален акт. Има в практиката си има много случаи, когато са отменени такива нотариални акти, било изцяло, било за части от тях. Така че е много важно свидетелите, които обикновено после биват било довеждани, било призовавани в съответния съд, да заявяват същите факти и обстоятелства и ако съответно се различават от това, което е казано пред нотариуса, не е изключено да отпадне и нотариалния акт, а именно констативния нотариален акт за собственост. Ще продължа в друго мое видео отново темата за констатиране на собствеността. Това е от мен за сега, приятели. Благодаря ви. Бъдете живи и здрави. Нашето кредо е закон и справедливост. До скоро!